Реших, че може да съм ви липсвала, ако все още има на кого да липсвам тук в каналът ми, но реших да снимам уикенд влог, който всъщност ще започне от днес, от петък. Моронката, познавате и нея. Преди всичко ще се преведа малко в вид, защото ме откривате в този вид, който не е най-добрия за сигурност. Отделно малко съм затрупана от хиляди неща тук около мен. Но просто си казах, не мога, почвам да снимам, така или иначе тези, които тук са в канала ми, знаят положението вкъщи, вечната лудница, отранички, край бейбита, боксови ръкавици, куче и още 1 милион неща, които ме заобикалят тук и по принцип това е доста изнервящо и доста неприятно, всеки ден се боря с това положение, но съм абсолютно безсилна, защото колкото и да чести да подреждам, с малко вече не си личи. Маронче, моля да остави на сега намира. Най-накрая съм седнала да снимам влог. Чакайте, че много се заприказаха. По принцип исках да изглежда малко по-различно на това видео поне. Но истината е, че бях започнала... Маронка, сега ли ще се чешеш? Много пъти започвах да снимам влогове, още от Коледа, щеше да има коледен влог, щеше да има какви ли не влогове, но поради една или друга причина те просто не се довършиха, не се случиха и не ги видяхте. Но пък ще съм много щастлива, наистина, ако изгледате това видео, дано то да ви бъде приятно, дано така хората, които изпитват топли чувства към мен, да се зарадват, че най-накрая има влог. Така, добре, нека да се оправя малко и да не ми капе вода от косата и продължаваме. Всъщност да ви кажа, направо ще си изстрелям от вкъщи, защото искам да отида до личната си лекарка, не знам коя смяна, така и не мога да запомня. Ако не е сега сутринта, просто ще изчакам обедната смяна, там винаги се чака ужасно много, но искам да отида поради две причини. Едно да си взема отново направление за кожен лекар, защото кожата ми не се подобрява, въпреки първото ми посещение и кремът, който ми изписа лекаря тогава. И просто това вече ме смущава и искам да отида на още един преглед. Отделно, честно казано, изпитвам така едно смущение при дишането. От няколко дни не мога да си поема много добре въздух. Постоянно правя ето така. Следно искам да си поема дълбоко въздух и не мога. Не знам кислородът ли не ми стига, на психическа основа ли е или си е някакъв проблем. Не знам дали не е на психическа основа и аз самата дали не преувеличавам това състояние. Или наистина имам някакъв такъв проблем, може да е вследствие от COVID, не знам, нямам представа, но все пак искам да отида до личната лекарка да ме преслуша и да каже и тя какво мисли по въпроса, защото ако трябва да бъда честна, наистина смятам, че когато човек изпитва някакъв дискомфорт, какъвто и да е било той, на време трябва да отиде на лекар, защото много пъти подценяваме това. Много хора от страх не искат да отидат или чакат нещата да станат по-сериозни. Аз също честно казвам, наистина съм леко притеснена в момента, защото това вече от няколко дни. По принцип аз така или иначе имам някакъв такъв, не знам дали е проблем, но в моментите, в които се чувствам притеснена, огрижена, винаги ме съпътства така този проблем с дишането. Бил е и по-задълбочен в моментите, в които наистина не съм се чувствала добре. Последната една година така не веднъж ми се случвало. Но тук последните дни наистина така осезаемо, постоянно правя този опит за поемане на въздух, на тренировките защо не ми достига въздух. Ми се иска да отида и да видя какво е положението, така че бързам, защото ако не се разбързам ще изпусна края на сутрешната смяна и ето така само ще си сложа един фондютен, за да прикрия несъвършенство в момента на кожата, пък и мисля, че фондютена така помага, защото прави един филм на лицето и предпазва кожата от ужасната мръсотия, която е тук. Така че отново, ето, притискаме времето. Не можах да се изсуша напълно косата. Сега само ще облека нещо набързо. Ще се взема и сака за тренировки за всеки случай.
ако не ми стигне времето да се прибера до вкъщи повече. Така че знаете, че аз обичам да съм в джаза и да ми е лудница от сутринта. Няма време за чистане и оправяне. Отивам да скоча набързо с някакви дрехи и направо тръгваме към лекарката. Добре, минах при лекарката. Честно казвам, се радвам, че отидох, защото си взех направление за кожен лекар, за подробни кръвни изследвания, за рентген, снимка на белия дроб, още някакво изследване, казаха, което е хубаво да се направи след COVID. Така че се радвам, че отидох, макар че там естествено винаги се чака часове наред и седях сигурно час и половина, два, не знам колко. И дойдох тук в старият ни апартамент в Левски, в който съм израснала, защото и лично ми лекарка е тук в нашия квартал. Отделно моите родители преди години взеха друг апартамент, в който живеят и в момента този апартамент, в който съм в момента, тук живее само брат ми, се шири в този голям апартамент. Но аз всеки път, когато си дойда до квартала, обичам да си идвам тук до апартамента, защото естествено в мен има едно много така приятно и топло чувство към този апартамент, макар че честно казано вече го усещам по един странен начин, малко ми е чуждо, но в същото време така винаги ме връща в много спомени, най-хубавото детство съм си скарала тук. Иначе апартаментът вече направо е плаче за ремонт, но така тук все още си е останал този дух, който ме връща в детските ми спомени. Отделно само мога да ви покажа някои неща в моята детска стая, които са си останали тук. Тя се превърна в някакъв склад. Тук постоянно си мъкна някакви дрехи, обувки, които не нося. После пак ги сменям, сезонни. И така, стаята ми се превърна в някакъв склад, но пък си има там някакви мои стари неща, не са от детството. И след това, честно казано, трябва нещо да изям, защото съм супер гладна, не съм яла днес нищо. Ето това съм аз като малка. Тук сме с сестра ми, всички кучета, баба. И много се радвам, че имаме страшно много албуми с спомени. Общо взето имам запечатано цялото ми детство, което е едно много голямо богатство за мен. Имаме много албуми и си ги снимам с телефона ми, да си ги имам и за спомени, да мога да си ги разглеждам често. Много обичам семейството си, съм благодарна за всичко и просто осъзнавам колко бързо минава времето и така искам да прекарваме колкото се може повече време заедно, да правим още много снимки, които да изкарваме в албуми, защото семейството ни е всичко и някакси много осъзнавам. Не знам дали с времето ставам все по-чувствителна, какво ми става. Но всъщност не искам да казвам нищо тъжно в момента. То не е тъжно, просто се разчувствах колко съм била малка, какви неща ли съм си мислила тогава, какви мечти ли съм имала. Помня го, но не знам какво е било чувството. Нали вече толкова е различно всичко. Уау. Трябва да живеем много пълноценно и много благодарно. И наистина да се наслаждаваме на всеки един момент, който имаме възможността да изживеем наистина с близките хора. Не е задължително, разбира се, не е задължително това да е семейство, може да живеете далеч от семейството си, да нямате възможност да ги виждате, но просто така да сме обградени с хора, с любов. И всъщност е много хубаво, разплаках се, но така с носталгично чувство, но с любов. Наистина с много, много, много любов. Прекрасни снимки имаме. Ето тук с мама и татко на рождения ми ден. Помня тази блуза с Джазмин, беше любима. И всъщност сега като се гледам, виждам много неща, които до ден днешен са ми любими, като лентата за глава. И до ден днешен обичам да нося ленти за глава и просто някои неща не се променят. Ние сме си такива, каквито сме си вътре, дълбоко в сърцето, от целия микс от гени, който така сме получили.
И всъщност това е толкова хубаво да сме ние, да сме, да носим нашата идентичност, нашото ДНК, нашите гени, да сме най-добрата версия на себе си. И така като видя неща от детството си, които откривам и днес в себе си, всъщност ми става много мило. Виждам на снимките и хора, които вече не са сред нас, за съжаление, моите дядовци. И те на още ми липсват абсолютно винаги. Така че нека им казваме по-често, че ги обичаме на всички тези хора. Аз често казвам сега, след като затворя албумите, ще се обадя на сестра ми и направят ми просто да им кажа, че страшно много ги обичам, защото с тях не успяваме да се видим много често. Истината е, че всеки някакси в своето ежедневие, никога не сме били в едни компании, имаме така най-малка разлика помежду си и всеки винаги е бил в своята компания, в своето обкръжение, никога не сме били в една среда, съответно и не прекарвам много време заедно, но аз страшно много ги обичам и сега ще им се обадя да им го кажа. Аз порционова кукла, си спомням, че ми я подариха, когато влязох в предучилищната, значи на около 25 години. Помня колко много-много ми хареса и колко ценна и скъпа беше за мен. Ето това е полето пред блока, на което съм израснала. Просто това за едно детство е най-голямото богатство. Последен блок, пускаха ни спокойно да играем навън. И ние просто по цял ден бяхме на полето, правихме си огньове, къщи, гонихме се, играхме на народна топка, на какво ли не, просто имахме свободата да правим каквото си искаме на това огромно поле. Моята стая, която по-добре да не ви показвам, защото тя наистина се превърнала в склад. И така още много-много неща иначе мога да ви покажа, но няма смисъл да се ровим и старите неща. Така че направо мисля вече да ходя да хапна нещо. Противно на всички режими и диети, които трябва да спазвам, си взех една пица на парче и ми е уникално вкусна тук от пазара на Гирена. Блаженство въобще взето. Току-що разбрах преди 10 минути, че една от мечтите ми се сбъдва. Кандидатствах по една програма. За първи път ще го кажа, но се гордея от себе си. Днешният ден, така целият ден се разви много емоционално. Бая, че поплагах днес. Не съм имала изобщо такива намерения, но още от сутринта с проблемите с дишането, честно казано, така имаше момент, в който се бях преценила наистина. След това с спомнят от вкъщи, след това с тази хубава новина. Взехме ни от градината и отидохме в Левски в къщи при нашите. Всъщност май нищо не заснех от тогава, даже ако трябва да бъда честна, дори не помня. Толкова стана някаква каша в главата ми, че дори не помня. Все пак отидох в къщи, за да кажа на нашите тази хубава новина, защото аз на почти никой не бях казвала, че съм кандидатствала за този проект. Така че за тях това беше нещо съвсем ново. Наистина е една голяма изненада, защото всичко това е обвързано с така моето професионално развитие в сферата на образованието. Когато разбера дали така мога от сега свободно да говоря за това, ще ви кажа. Но това е една прекрасна програма. Съответно аз ще бъда част от нея, ще работя като учител от септември месец, живот и здраве, всичко да бъде наред. Така че за мен това наистина е вълнуващо, сбъдване на една моя мечта и разбира се, така приел го доста емоционално. Предвид изобщо всичките последни месеци, година, в които се чувствах доста объркана, така, искам и се вече да открия своето място и ако трябва да бъда честна, имам такова усещане.
Но ще видим какво ще се случи, живота ще се покаже. Нини в крайна сметка остана да спи при нашите. Така че аз се прибрах преди малко и просто искам да си пусна един епизод от Еуфория. И аз започнах да гледам този сериал и ми е доста интересен. И честно казвам, наистина просто искам да си легна, защото така един, че предната нощ изобщо не спах добре. Сега ще пия една мента глок и валериан и просто искам да гледам сериала, да се отпусна и да заспя. Предстоят събота и неделя, така... Имаме план за утре, много хубав, така че сега ви казвам чао и лека нощ. И утре, без никакви сълзи, а само с усмивки, продължаваме с видеото. Отиваме сега с маронката на разходка и докато спите до вкъщи, защото една пратка е дошла тази сутрин. Поръчката е от Bio Fashion House. Оставям ви тук профилите и сайта на марката. Поръчвам си една официална рокля, която честно казвам все още не знам къде сте облека. Нямам някакъв конкретен повод, но пък е много красива и се надявам, че скоро ще има такъв повод. И ето това кожено яке от изкуствена кожа, която е много приятна на допир, между другото. Много мека стои. Тъничко е и мисля, че сега за пролета ще ми върши много хубава работа. Много е приятно. Късичко с така по-обемни ръкави. Леко ретро модел. И столейчета. И столейчета ли обичаш да се возиш тук при баба? Да. И какво казвате, баща, че обичаш да ходиш на гости и на теб да ти идват на гости? Да. Много си социална. Пристигнахме току-що. Между другото, пътя насам минава през много красиви села. Подиняват кученци. Да, айде да вземем една каракачанка. Така, първата ни спирка е механата. Първата ни спирка е механата. Да ни подарят куче ли? Да я храня. Да. Нини, така са живяли българите преди много години, виж с какви дрехи са се обличали, на такива маси са стояли, са се хранили. Виж какъв хубав таван тази. Много е красиво, между другото. Виж как се намили на рекламата и тя е имала такова. Ето те. И виж какви бижута са носили едно време. Каква е тия тати от едно време? И какви? Я да видим, че какво това. Идвам, да, просто снимам колко е хубава гледката. Наистина е страхотно място за разходка за уикенда. Много добра идея. Нина! Ето тук тези въжени съоръжения за деца и сега много приятно ми пролете лятото, тук ще е страхотно, със сигурност ще дойдем пак. Здравейте и в неделя. Нинито тук си отсветява. Дядо Коля да й донесе едни страхотни шаблони. Между другото, показвам ви ги, защото за деца на мината възраст и малко по-големи, наистина са много интересни и много занимателни. Тя се справя. Уау, браво, Нини, ти се справяш все по-добре. Наистина са много, много интересни, много хубави, дървени. Някой има повече интерес, може да ми пише в Инстаграм, да му кажа откъде съм ги взела. Отделно от това, до сега имах изпит за
университета, в момента уча магистратура и това беше последният ми изпит за тази сесия. Всичко протича онлайн, но въпреки това, разбира се, си трябваше подготовка. Така, имаше и напрежение, и вълнение покрай всички изпити. Те бяха 11 на брой, което изобщо не е малко. И от един месец, общо заето, това е така сред основните ми занимания. Но днес току-що мина последният ми изпит, който беше по дидактика на математиката. И съм така удовлетворена, а пък и си отдъхнах, честно казано. Така че ние до вече все пак не я свърта вкъщи и аз искам да излезем и чакаме ни приятели да дойдат да ни вземат. И те имат деденце и отиваме да ги водим да играят. И днеска много си играя и днес тук нещо си има много супорема. Това се на картинка. Спокойно тук. Спокойно. И ти страва. Така е много нарисува. И обратно. Мама? Какво става сега? Играхте? Ядохте? Каква е? Да. Браво, идвам да ги взема. Да. Аз разбира се, както винаги не ни свърца вкъщи. Прибрахме се за малко, колкото да почисти да поправя, да си починем. И отиваме сега към Ринг Мола. Малко да се разходим, да поразгледаме и горе на зелените полянки, които са се превърнали в абсолютен детски кът. И малко да си поиграе там. Предполагам, че има деца. Малко да се разходим и така да изразходим още от енергията, която явно имаме в огромни количества. Извинава, мама! Извинава! Погледни света! Вау! Погледни света! Кидове! Е така влога. Е така влога, че. За кой влога? Прави влог? Да, бе. За кой влога? Ай, това айди, Нинка, понеделник е. Днес имаме английски, нали? Английски ли? Супер. Понеделник е. Направих си любимата ми закуска. Скир с натрошена бисквитка, не бисквитка, вафличка, хармоника. Това наистина е най-любимата ми закуска напоследък и я ям всяка сутрин. Приключвам с този влог, защото той си беше за уикенда, но мисля да продължа да снимам и тази седмица. Краят на месеца наближава, съответно Нини има рожден ден, така че очаквайте влог от рождения ден на Нини. Слънчево е, приятно е, аз се оправям сега да излизам и имам среща с мама. Точно да ходим да изберем подарък за Нини. Аз имам и разни други задачки за вършене. Така че прегръщам ви много. Благодаря ви, че изгледахте това видео. Очаквайте нови видеа. Ние сме съвсем скоро. Целувам ви. Чао!